Здравейте, аз съм вашия верен репортер Борис Радев. Намирам се в момента в Еленския Балкан, където ще проведем интервю с един местен селянин. Топ. Може ли първо да ни кажете вашето име? Как се казвате вие? Аз съм Борис. Борис се казвам. Ама в селото ми викат бая Борис само. Ами с какво се занимавате ви тук? Какво работите? Ами с какво? Копая си тук една ямка си копая. Ей сега, ела да видиш. А ви тук в селото с какво се занимавате? Ей, това е моята ямка, баци. Ето е. С какво се занимаваме в селото и всички тук копаем ями. Всички копаем ями. Сега. Аз отивам да си взема каската тогава. Готов съм вече с каската, съм готов. Ама времето тук как е на село? Времето викам, как е? На този въпрос не мога да отговоря. А за модерната музика какво мислите? Ами за модерната музика мисля, че ще се оправим. Ама какво снимате? Я да се махате от тук на... В крайна сметка с бай Борис нищо не се разбрахме, ама не остана поне да си кажем на здраве. На здраве, бай Борисе! Айде! Да сте живи и здрави, мамо стара! Снимаш ли, бат?